Хайде сега. Напред, назад, напред, назад. Браво, още. Хайде сега кръчката да направим с главичката. And you, Teddy and Mario, follow us with you, alright? Започваме да плуваме. Напред. Жорко, амини назад, за да може да не се ударите с телчето. Напред, виждайте, слагаме ги тук и тръгват надолу. Точно така. Браво. Въртиме силно, силно, силно. Минете малко напред, защото тук ще ви ударят. Не стайте тук пъзно. Отивам за Цвети. Жоро, ръцете не така. Вижме, погледни ме. Не така. Напред. Оп, ела нагоре малко да минеме. Хайде, Стелчо. Бързо настигни ни, бързо. Рао през цялото време. Рао. Страхотни сте, браво. Хайде, хайде, не присъдите. Хайде, пак се виждаме. Баби да дай да кръв. Трети втора. Баби тук трети трети. Аре бе, Георги, аре че се стъмни! Това крак ни е така, другия е айде, сега става. Така, Николай, заставай до климата. Вижте тази група как се подреди един след друг. Така трябва да се подреди на Хайде сега, Ники, така както сте, тръгвате след мене. Един след друг без да се изпреварвате. Ники, тръгвате. Хайде зад мене си. Ани! Зад вас съм! Ибен, хайде. Стелче, готови ли сте? Това е при групата.
Хаско, айде на лифта. Да, отиваме при мама горе. Айде на лифта. Айде, Борко! Ай, настрани тука, Борко, чули? Айде! Назад, мради, назад! Ей! Еми, стоиш там и чакаш. Айде нагоре, ще отправите задръстване, Борко! Еми! Стой, чакай, колко станете пред тебе? Хаско! Отиди при Матей и при Боб. Никола, напред! Записвам ли се?